Кой? С лицето, който е стал от едно, той е нашето.
Това е първия лък. Това между този лък. Разгрява. Ами... Ще се чуе. Ще си кажа, хай да почнем с това нещо такова. Сега бия цели просто и това е края. Две минути каза съдийката. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.